проблеми с пари. Трябва да го записваме. С това ще ви обясня сега. Тия курсове най-вече ще ви... Тук почваме. Освен, че ще ви понаучим малко на синтаксис на C#, сме си поставили три цели с тия курсове. Значи, едната цел е да можете накрая, като минете тия курсове, да се явите на изпит C# час 1 и да вземете сертификат, че знаете C# на такова ниво. Втората цел е да може да, с тия знания, които имате, да направите някакво малко проектче, което да е някакво приложимо, нали? И да ви донесе някакво удовлетворение. И третата цел, това е лично моя цел, е да ви науча да пишете качествен код. Защото в PNG никой не го прави това. И се пише толкова ужасно, че аз просто като си спомням как съм писал код на тук, не знам, просто ми става мъка. Скоби наляво, скоби надясно, не знам какви са неща. Не, тук ще научим да пишем правилно, значи няма да ви наймат в нито една фирма, ако не знаете как да пишете правилно форматиран качествен код. И така, добре. Програмата, вие може би не знаете, обаче работя с един бивш възпитаник на PMG, 2006, казва се Емо, той е завършил информатика, сега преподава на училище и така с него ще водим тия курсове. Програмата, която измислихме с него... А ти какъв работа? Работа никакъв. Да, студент съм все още и това ми е работата. Вие сте ми за сега работа. Ще се надграждаме обаче. Не, че ще е лоша работа, де. И така. Това е програмата. Ние сме тук. И ще вземем всички тези теми, като може би ще свършим май, началото на май, там някъде. И може, не знам, може да вземем две теми наведнъж, особено тези. Те не са много дълги, вие си знаете програмиране, няма ви уча на програмиране. Нали? Така че само синтаксис е важен и форматирането на кода. Добре, лекциите, както казах, ще се опитаме да са всяка седмица, събота, евентуално петък, в тази случай, неделя, по-малко вероятно, ами уикенда да не. Нали, след свършите всичките си там училища и ще правим лекции. Ще разделение така, 2 часа нещо ще ви приказвам и после ще правим задачи на компютър. Нали, това предполага, че аз сме или в зала с компютъри, или да си носите някакви ноутбучета, лаптопи и такива неща. На които да има, може би няма да сме в тази зала, защото няма Visual Studio, какво ще правим? Ама трябва да е за C#. Има ли? Няма. Добре, няма значение. Така. И така, както ви казах. Така структурирана програмата е точно по модела на Telerik. Така че да можете после с лекота да си вземете този сертификат, за който ви говорих. Нали, те го издават и той ще ви помогне най-вероятно, евентуално ако после влезете в Telerik, да не държите пак този изпит, да не ходите пак на тия курсове, ами направо да минете от средата нататък. Или ако пък не ходите в Telerik, нали, за някаква друга фирма да ви послужи пред тях. Така. Общо взето, това е... нещо много важно. Всичко, което ви го говоря, всичките презентации и това, което ви го казвам, го има като видеа в тази студентската академия на Telerik. И когато нещо не разберете, освен че питате тук, имате цяла седмица да го разберете, влизате тук, отивате на архив, програмиране, C# част 1 и няма интернет. Сега. Вие имате ли интернет? Добре, и аз трябва вече. Да. Така, да отивате на този сайт, и ще видите курсовете структурирани по същия начин, който ви показах, с тук има. Ето, въведение, примитивни типове данни, оператори, код изход, условни цикли и така. Тук имате видеа,
на това, което ви го казвам, го има записано на видео, има презентациите, има някакви допълнителни материали. Така че, нали, един вид самообучението ще е част от този курс и нали, най-много ще напреднат тия, които и вкъщи се занимават с това нещо. Накрая на всеки курс ще видите, че има домашни, които не са общо взето половин час може да отнемат, ако седнете ги направите така наведнъж. На домашните често ще включим материал, който няма да говорим в курса или ще говорим по-нататък, защото целта, нали, не може да сте истински програмист, освен ако не може да си намерите нещо в интернет.